Русенският университет е един от най-престижните в България. Международно признато висше училище. Русенският университет е правилният избор, верният път към успеха. Световни личности признават постиженията на русенската Alma Mater. Това е твоят университет. Следвай мечтата си, стани част от нас! Русенският университет Ангел Кънчев обявява прием на кандидат студентски документи до 1 юли. Онлайн подаване на документи на unirusse.bg.